Друго е като ми се обясни на мен, че моя гълъб е на еди кое си място, защото крилото му така, опашката така, главата така, ето говорим ромб в очите. Нали? Тук, когато говорим за стандарт, единственият клуб, който има право да прави корекции в стандарта е Национален клуб Варненски гълъб. Няма друг, който да... Може ли да разкажеш повече за книжката? Книжката, мога разбира се, книжката стана така, като липса на клубна информация. Mm-hmm. Хората питат, нали, как е, що е, какво е, обаче не знаят. Историката, тази дребна история, аз почнах да я разказвам. Значи, когато стана Съюза и настояването на Стоян Колев да се направят клубове на съответните породи, защото клубови има за Варненския гълъб, за Шуменския гълъб, за БГ Ролера има клубови изградени. Ние, между другото, не делим племенския от Варненския, защото при нас много често от два гълъба без качул излиза гълъб с качул, както и в Плевен. От два гълъба с качул излиза без качул. Дете си спомням, нали, че приема се, да. Но това не трябва да не обесърчава, а напротив, да гледаме и двете породи, защото и двете породи са много близки. Реално разликата е във формата на главата, а не толкова дали има качул или няма качул гълъба. Все пак приели сме като стандарт качула да е фактор за плевенския, най-важният. Има подробности, вече това е за хора, които са по-дълбоко в хобито и биха могли да преценят. Но за любители, достатъчно е качулката е плевенски, без качулка е варненски. Нямаме спор по този въпрос.